Привет, привет! Отправям се към лаба и си приготвям нещо за хапване за малко по-късно. По-точно. Сега видим как ще се показва тук. Един морков, една чушка и 2 пържени кюфтета. Едно от 4 или може би 5 яденета. В момента се движа с някакъв такъв график. Рамката е около 2000 калории. Разпределени в 4 яденета по 500 примерно. Или 5 яденета по 400. Общо взето равномерно балансирани през няколко часа, поне 3. За да може това, което е изядано преди това, да се смели. И да не ходя постоянно с храна в стомаха, защото така не се свалят килограми. Трябва да оставяме леко гладни и да се задържаме известно време леко гладни. По-честото ядене поддържа метаболизма ни по-бърз и организма не се притеснява, че е в режим на оцеляване. И се усеща, това забързване се усеща дори без нищо сладко. Апетит няма силен, но няма чувство за глад по-скоро, но апетит има. Така че това ми е порциката.